главата ми. О, Това май беше заради лепилото. Защо си гол? Не знам. Аз с дрехи ли съм? Мисля, че да. Мисля, че сме пили много лепило. Хайде за още лепило. Хайде, лепило. Аз съм малко гладен и жаден. И аз. Но няма проблем. Хайде за лепило. Лепило! Мисля, че тук има лепило. Къде си? Аз Дайте не ми те виждам. лепилото ми. Къде си? Не мога да вляза в къщата. Забравил съм как се влиза. Къде си? Захвати лепилото. Брадва! Къде си? Ще посека, ако не Не дей! Къде си? Какво става? Къде си? Къде се намираш? Лепило! Пили са лепило, бягай към мен, ще го цепна с Къде главата. си ти? Аз те нося. Аз не те виждам. Това е пило лепило! Къде? Този човек е пило лепило! Никъде не те виждам. Къде? Ама! Мини покрай мен! Мини покрай мен! Мини покрай мен, аз ще се бия с него. Къде е? За теб! Арио, искаш? Убих, мисля, че го убих. Не съм сигурен. Как стоите? Пило е лепило, даже е станал с Дай ми брадвата по-добре, аз ще дам дреха. Той е пил лепило, не го сървам, само ние пием лепило в този град. Ела да се обличиш, така. Така, Защо са пили тези лепило? И защо са толкова Само големи? Явно са Само пили... ние Явно са пием пили много лепило. Добре, дай да ни припарваме до тях, явно много са други. Явно хората доста са съдържали докато Отиди в другата къща. О, там има още един. Този може да не е пил лепило. Ей, пил ли си лепило? Пил ли си? Пил е лепило! Ти даде ли ми лепило? Не, какво даде? 20... Нещо. Добре, дай да изчакаме да се съмне, за да може да разберем какво има на чест. Тук има още един. Ей, че пил ли си? Какво? Всички са пили лепило? О, аз май намерих някакъв вид дорога, не знам дали е лепило. Чакай. Къмпи или не мога да прочета. Някакъв вид лепило е. Какво е това? Дай ми, пусни ми го, искам да го видя. Това Искам да го хапчетата. спия. Не може да се пие! Защо това не е за пене? Искам лепило! Що? Ето, ще ти го дам. Той е дай... безполезен буклук. Къде е? Аз не мога да го видя. Ето тук скачам на него. О, човек, с това може да пием вода. Каква ти дрога, сляп ли си? Ей, този дър... Това е дър, човеч. Бягай! И дъртите хора ли вече пият лепило? Всички пият лепило. Искаш ли вода? Да има лепило. Искаш ли? О, не, водата е заразна. Не се чувствам добре. Не се чувствам добре. Когато го изпих и не се чувствам добре. Няма да пием от тук, значи. Само лепило ще пием. Тук лепило не. Добре. Хайде към големия град. Да, добре, че имаме карти. Ти имаш ли? Аз имам. Той е натам, аз запомних пътя. Ти пил ли си лепило и може ли да ми кажеш къде има? Не! Бягай! Лепило! Не, това не е лепило, това е въдица. Ела да, аз ще лова риба.
само трябва да убием и тези, защото може и те да са пилили пило. Ей, пил ли си ли? Какво? Идвам! Да, пил е! Бягай! О, не, удари ме! Грибло! Удари ме! Ще убий! Си! Пази се! Убий! Ой, този ме удари, не! Много ме удряха! Под моста съм! Добре, по-добре да не се занимаваме с тези хора. Те са пили повече или пило от нас. Да, добре, съмва се, дай да ходим към града. Там поне със сигурност Аз няма. мисля, че градина там. Не, аз имам карта града. А, да, всъщност и оттам може да минем. Аз имам карта, но в града едва ли ще са пилили пило. Чакай ме. В големия град кой пили пило? Седно Да. някой да отидем в София, да отиде на магазина и да каже. Ти имаш фенерче. О, да. А то се съмва вече. Все пак. Виж, водата все едно е в кръв. Да. Странно. Това може да е заради дето се съмва в момента или наистина това да е кръв. Аз се съмнявам да е това. И аз. Все пак не може да са изляли червено лепило тук. Или може? Не може. Червено лепило не съм виждал. Но Аз би съм ми се искал да видя. обаче е течно. Добре. Ето го града. Да. Чакай да се взема лопатата. Виж някакъв. То сигурно се дрогирва като нас. То защо ме с сградата със сигурност трябва да се дрогирва. Да. Може ли лепило, приятел? Може ли някаква дрога да... И той е погълнал много лепило. Какво? Това не е лепило. Мисля, че не може да го ядем. Но все пак да взимаме някои неща. Да. Полицай? Тук може да има лепило. Там има... Но- Къде си? О, да. Всъщност може в мола да има лепило. Търси. Пинокъл аз намерил. Взел го, за да гледаме отдалеч дали има лепило. Да. Тиксо. Лепило. Къде си? Това е чук. Помислих го за лепило. Взима яичко. Не, на нас не трябва чук. Ела. На нас не трябва лепило. Да. Какво е Видях това? полицай, ела, дръж се. Засягате. Дръж се нормално, видях полицай, ела. Тук има такова аптека. Ще вземем всичките хапчета и се дрогираме. Ма не си оръжието. Да. Да не такова. Здравейте, господин полицай, просто минаваме от тук. Минаваме. Да. Не е нужно да нагледате така. Той не е пил лепило. Да, би трябвало. Виж, Може ли лепило? или някакви хапчета. Лепило. Той явно се дрогира. Опа, извинявай. Кървиш ли ти? Това е за... Кървиш ли? Не. Това е за рани, но не ми е... Хапчета ли има? Не. Тук Има ли хапчета? има още една аптечка, намери. Не Тя е ще ми е полза хапчета. за хората, които са пили лепило. Този сигурно и Може този се дрогирва. Да, даже е разбил оградата. Идвам. Добре. Лепило? Не. Мисля, че вече трябва да се Кликни, защото ако намерим храна да я да не отхраним. ни чуят хората, които са пили Тихо. лепило. Тук има готвач. Сигурно ще е пил лепило. Не, едва ли. Но да не чуи, когато крадем храна. Кликни. Ела, не дей. Ще го вкарам в кома, за да може да се вървим спокойно и да ни чуе.
Кървиш ли? Той ми ритна. Кървиш ли? Просто е бил ядосан. Ще си сложа аптечка. На колко си? На 12, вече на 60. Ами аз също бях на 60. Ти нали имаш бендейдж? Да, аз изядох картофа, извинявай. Нищо. Там може да има хапчета, ела. Тук има яйца. Еми, изяж ги. Ела, тук може да има хапчета, с които да се другираме, но прибери брадвата. Не, всъщност я извади да може да се другираме. Не ни показа останалите. Помощ! Другирал се! Къде си? Аз го убих. Хапчета! Какви са за дорога? Мисля, че да. Когато взимаш много хапчета, се другирваш, нали знаеш? Дигнаха ми Аз кръвта. натам, ти натам. Чувствам се по-добре. Дигнаха ми кръвта. Чакай, тук може да има нещо. Не. Вътре дали има ли пил? Не. Тук? Не. Тук може да има. Не, никъде няма. Защо тези хора не пият достатъчно лепил, за да са пътени? Ти имаш ли Тук е имало катастрофа, ела. Какво? И мостът е разбит. Аз се спомням, че тук имаше голямо водорастване. Тук има човек. Чак пък от лепилото. Човек, защо тук е разбит моста? Бягай, бягай! Нека иска да ме уби. Чакай, аз ще го убия. Защо всички са другирали? Са другирали. Може просто да са в лошо настроение. Може би днеска да е станала катастрофата и затова да са разстроени. Може. Слез долу, ела. Тук Аз там се лепило. И аз тук мисля, че има някъде, ела. Аз прескочих оградата. Но и да не... Прескочих оградата. Отивам в газ станцията. Ясно. Но тук има човек, който е пил лепило. Къде? Чакай. Той ме видя. Бягай. Прескачай оградата. Не мога. Слаб съм. Преследва ли те още? Мисля, че не. Ето те. Да. Бягай! Добре. Той още не преследва. Добре. Мисля ела да се качим в автобуса. Чакай, но първо ела да видим да не ги разстроим, дали има все още някъде там газова бутилка, защото ще е напразно. Ще ги разстроим. Ела да видиш дали има дрехи там. Ела тук, ела. Тук дали има дрехи. Тук защо има палатка на военните? Може би заради катастрофата. Не, военен, съжалявам. Съжалявам, че пребарих. Не, убих военен. Бягай! Този още ли ми следва? Виж какво намерих. Ще ти дам брадвата. Ехо. Човек, мисля, че знам какво имам на хората. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Нещо стана. Не можеш да говориш. Причерня ми, много ме би. Онзи. На колко кръв си? На 23%. На 23 литъра кръв има. Лепило? Не. Просто искам едно лепило, толкова ли е трудно да има лепило?
лепило. Ела в газ станцията. Аз търся във варелите лепило. Добре, аз отивам в газ станцията. Къде е тя? Когато прескочиш оградата, тук има... Аз съм жаден, Аз не чак толкова. но аз съм Не доста... мога да прескоча оградата. Помощ? Къде? Може да минеш от тук. О, чакай Се малко. наложи да я отска. Добре. Но и това не мога да направя. Чакай малко. Къде? На коя ограда се намираш? Намерих те. Аз Просто не. още не мога да прескоча оградата. Просто можеш ли да заобиколиш? Не, Защо? много е дълъг пътя. Аз ще ти помогна. Мисля, че те видях. Чакай, пази се. Ху! Благодаря. Успяхме. Лепило. Няма, проверих там, но аз съм жаден. Ела да проверявам в хранителните магазини първо, защото аз съм доста жаден. Но аз искам лепило. Ами по-късно ще намерим лепило. Сега мисля, че знам какво има на тези хора. Знаеш ли? Какво? Гледал ли си живите мъртви? Да. Сам можеш ли да се досетиш какво Да има? не да казваш, че е настъпил зомби апокалипсис, докато Да, спили защото всички са гневни. Имам сироп. За кашлица? Не някакъв за палачинки. Дай ми го. Да го пиеш? Да. Заповядай. Може и да се окаже, щом е зомби апокалипсис, някой може да го е сменил с лепило. Едва ли? Затова трябва да пием всичко, което видим. Не, никой не би трябвало да го е сменил. Какъв ще е смисъла? Или за да... Виж, часовниците са спрели по различно време. Ще ги поправя. Чук. Аз Бинокъл. поправям часовниците. Добре, внимавай, защото привличаш зомбита. Поправих всички часовници, ела да видиш, показват верен и точен час. Чакай малко. Да. Да. Аз ще видя в пицата. Ой, ти тръгна натам. Лепило! Къде? Дай ми го на мен! Дайте лепило! Да го пазим? Не го пи! Искам лепило! Не! Първо ще намерим две за на здравица. Добре. Пила! Плюс Дай това, лепило! плюс това аз го убих, така че все едно лепилото е мое. Няма значение, просто лепило. Не е просто лепило. Тогава, що ме просто лепило, ми го върни. Не, просто да пием лепило. Трябва не две. Няма лепило. Този човек явно се е дрогирал. Не, нали ти казах? Аз не вярвам, че може да... Погледни какво имам. Колко патрона има? 30 от 30. Аз не вярвам, че може да е зомби апокалипсис, въпреки че... Не го взимай. Без да иска го изпуснах. Ила, там имаше някакви патрони, мисля, че за моето оръжие. Аз имам някакви дълги патрони, ела. Явно точно в зомби апокалипсиса някой се е опитал да обере банката. Бухалката дали е по-силна от брадвата? Дай да видя патроните. Не, мисля, че не е. Ето сега ще ти ги дам, но май не са патрони.
И аз не знам точно какво е това. Не е за моите патрони, само не е за моята пушка. Ела би трябвало поне не в пожарната, ами тук в града не се спомням, имаше ли поща, сграда такава за поща? Да, там наистина може да намерим доста лепило. Защото те залепят писма. Ела, качи се в колата. Чакай, не, привлече зомбито. Ние така привличаме вниманието им. Трябва да сме тихи. Ето едно. Аз ти казах, чакай, аз... Този дървотно. Какво? Нещо за гаврене, остави. Добре. Дай да видим тук какво има. О, тук може да има лепило. Какво е това? Не знам. Хардуер. Какво пак трябва да означава хардуер? Не знам. Патрони, ела да видиш дали са за твоята пушка. Не. Но все пак да ги вземем, ако намерим този пистолет или пушка. Добре, защо няма никъде лепило? Само едно лепило намерихме и то не го дава. О, това може би е... Още. Да. Тук има само кашони и писма. Защо няма лепило? И аз искам да легна в казана. Може би този там ще има. Господине, имате ли лепило? Въпреки, че сте зомби. Пистолет! Пейнтбол. О, за пейнтбол! Добре, мисля, че наистина това е зомби апокалипсис. Аз допреди малко не вярвах, но и сега повярвах. Добре, ела да видим в тази къща. Дали има? Не, няма никакви патрони. Не, лепило. И да отидем да ти намерим дрехи. Къде отиде? Защото съм чисто гол. Да, не е чисто, имаш буза, ама нямаш гащи. Хеликоптер! Къде? Там! Дали да го вземем и да търсим лепило с него? Да, но трябва да го напълним. Ела първо да видим... Бензин. Трябва да намерим газ. Хапчета! Тук още ни. Вземи ги. Аз ги пия веднага. Не, изчакай двамата на здравица. Витамини. Разболявам се, на 69% болен съм. О, не. Трябва да ги Мисля, изпиеш. че това са витамини. Хайде, на Изпи ги. здраве. На здраве. О, те ми дигнаха кръвта. И на Щях мен се дрогирваме. стигнаха кръвта, водата и това да не съм болен. Щях се дрогирваме и се спасяваме. Дорогата ни спасява. Лепило! Ела, виж! Лепило! Да! Първо се сложи панталони. Къде са панталоните? О, всичко се нареди. На здраве! Да го изпием ли, нали? Аз ще го изпия ли? Аз го изпих. О, замаян съм. Глади, станали лава. Аз съм замаян. Хайде да ходим сега да караме хеликоптера. О, Правим се. о, и на мен. Но беше толкова хубаво. Ела. Този може и да ни даде лепило. Не! Ти го стресна. Още един. Добре, може затворниците да имат дрога. Чакай, полицай също може да има дрога. О, да, те събират дрогата. Аз намерих жълта баклава.
А, не. Аз бих един полицай. Жълта Той... маска намерих. Жълта маска. Къде си? В полицията. Аз намерих палка. Виж какво имам. Какво е това? Патрони? Да, но не са за моя пистолет. Ето тези може да са за твоя. Не са. Аз все пак ще ги взема. Всички патрони са важни. О, Може ли аз не, да карам? хеликоптера няма бензин. О, трябва да намерим спешно газова бутилка и да се върнем. Да, ела тук, аз ще карам, ела. Качи се. Тук съм. О, от тази друга не мога да дорогата. карам. От Да. тази друга не мога да карам. Доста ти дойде дорогата. О, Но беше толкова приятно. да. О, бягай, ще експлодира! Загинай! Говориш ми от тата, ще та съжива. Тумбала, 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 Вземи ми нещата колкото можеш. Аз мисля, че съм до города. Не! Аз съм на Еверет. Вече когато умираш, ще се съживяваш. Направих ти магия. Аз се съживих на Еверет. Един много далечен град от нашия. Тогава се самоуби отново. Елате ми! Зомбита мангали! Ела ми! Ако намеря лепило, докато ги привличам, веднага ще го изпия. Да. Няма. Все пак, вече можем да живеем на макс. Да. С тая магия за лепило. Добре. Аз мисля, че съм близо. Да, много съм близо до града ни. Къде се намираш? Близо до до камото, каманото, обаче Където се събудихме? не, на по-тънката река не мога да ти обясня. Сега идвам. Чакай ме. На бензиностанцията ще ти чакам. Добре. Аз вече съм в града. Аз тук... На магистралата. И съм много близо до бензиностанцията, но трябва да се пъкна. Мисля, че мога да дойда с нещо и да те взема. Но не знам от коя страна на магистралата си, така че не мога. Виждаш ли голямата кула? Мисля, че да, виждаме. Ще се опитам От да... страната на Карана, където е Карана, Чакай, сам ще по пътя и се опитам да те спаса. От коя страна? Ти явно си от другата страна. Не от страната на кулата, а от страната на Карана по пътя и излизаш на магистралата. Аз вече карам към теб. Виждам те, ти си с линейка или пожарна. Пожарна, къде си? Но не на горния мост, долу. Под моста. Под магистралата, да. Чакай, мисля, че мога да дойда там, където отиде с тази линейка. Мисля, че беше линейка. Не, пожарна. Пожарна. Нали си отиде там? Аз съм до магистралата точно. Там на моста, нали? На магистралата. Стой си там. Това там ти ли си? Не. Ти къде се намираш? Ето, виждам те, стой. Ще дойда след малко. Изморявам се докато тичам. Само ми кажи... виждам те.
Здрасти. Добре, ела да ти дам неща. Ога, ще блестяха много. Пейнтболгън. Взе ли го или не оцеля? О, Това е общо взето. Ела да те вземем другите неща. Не си ги взел всичките, тъй ли? Ела. Сарамник. Име нямам място. Не съм някакъв с 100 ръце. Добре, бързо, защото имаме само 6%. Пази се от катастрофата и от препятствията. Ох, тази дорога. Ще успеем да стигнем. Не се притеснявай. Трябва да намерим и за хеликоптера гориво. Къде си ти? Чакай ме! Го! Газ! Дупка! Нещата ми! Взимай си ги. Айде, идвай. Дали така мога да привличам зомби? Или да ги удрям с това? О, не взимай зелената вода, от нея се разболяваш много. Не мога да ги бия с това. Ела, Нито ела. пък ме чуват. Което е добре. Ела тук. Идвам. Така. Убий го. Къде ви е лепилото? Мисля да ни приемаме повече лепило, а да се стараем да оцелем. Трябва ни лепило. Защото лепило... Аз съм пристрастен, разбираш ли? Ако искаш, се отмести от мен. Маха. Не. Лепило! Къде? Не го пи! Ако го изпиеш, ще те убия. Не, няма да го изпия, ще чакам да намерим на теб. Защото аз влезнах в тая къща. Ти винаги ми крадеш моето лепило. Обаче аз казах, че има лепило. Да, ама аз щях да го намеря. Ама аз го видях. И аз щях да го видя. Да, ама първо го видях. Тук ще Няма казах. значение. Ако не бях аз, нямаше да го видиш. Ние щяхме да нощуваме. Не го взимай. Не ги Това да взимай. се очи мой. Не ги взимай. Това са моите неща. Просто ги изпуснах. И моето защо го няма тогава? Тази тениска ще я взема. Тя има много малко място. Предпочитам я пред розовото нещо. Къде си? На някой етаж. Вдигаме прекалено много шум. Не ми пука, търся лепило. А че ми открадна едно. Би трябвало в момента да се мъртъв. Ама имаш късмет. Защото се познавам. Къде си? Какво чупиш? Ела отвън. Чупя компютър за стрим. Аз отивам в фастфуд.
Къде е? Не, готвача ще ме убие. На 70 хелт съм. А тук има толкова много храна. Аз вървя по убитите зомбита. Добре, аз ще изям един животин. Мисля, че е това. Ето, намерихте. Убираме. Може да вземеш сатъра. Където? Тук. Добре, вече парите не ни трябват, така че аз няма да ги обирам. Да видим дали сме пропуснали някои хапчета. Къде си ти? Ами излез от магазина. Излязох. Ами отиди до буса. Там са. Ето, виждам те. Хапчета. Хапчета! Къде? Дай ми ги, аз нямам. Ела. Дай ми ги. Ето. Ето, още едни хапчета. Чакай, те дават кръв. Тези ги знам, дават кръв. Така ли? Дай ми ги. Тогава ще пия дороги хапчета. Дай ми тези. Добре, ако искаш, ще спия и тези. Значи ми казваш, че мога да пия хапчетата. Да. Изчакай, сега идвам. Спим се. Идвам след няколко секунди. Ставам, че. Пази ме. Първи клип в канала ни. Толкова съм дорогиран от тези хапчета, че ти забравих името. Как се казваш? Fire Ice. Аз съм Ексмен. Знам, нали се познаваме. Да, но от дорогата аз напълно ти забравих името. Не мога да се мърдам. Нещо ми стана и не може да се Златин. Да. Имам проблем с оградите. Просто може да ги прескочи. Не мога. Ами аз вече съм в жълтия магазин, което е от другата страна, защото тук... О, не, две зомбита ме гонят! Добре, убих ги и двете. О, намерих... Аз също не мога да прескоча тъпите огради. Намерих
Нищо не съм намерил, де. Бърках се. О, Ако да, си намерих. намерил лепило и аз и намерих лепило, Ама. така че. По-скоро аз го намерих, че го взе. Така ти каза, че щеше да го намериш, ако не го бях взел. Да, ама кой отиде в сградата? Ако не беше... Еми аз вървя след теб. Еми да, ама ако не бях отишъл, нямаше да имаш лепило. Да. О, виж училище! Имаш ли все още брадва? Да. Да се направим тук дома. Никога не съм обичал училището. Да, за това да си го направим тук. Зомбитата, ако ни нападнат, да разрушат него. Обаче нещо не мога да махна тези маси. Еми, така ще се останат. Лепило! Лепило, сериозно! Помощ. Къде се? Ето, вътре в училището. Да. Ето тук. О, стой. Аз ще разчиста след малко. О, пистолетче. Може ли да ми го дадеш? Да вземи го. Да, Ела в да няма училището патрони. да се дрогираме. Защото мразим даскало и вътре правим незаконни неща. Ела. Чакай, ще видя дали пистолета има патрони. Има 7 патрона. Добре, ела в училището. После ще... Чакай. Добре, аз през това време ще убивам зомбита. Още едно! Искаш ли да се дерогираме сега? Чакай само да убия всички. Аз имам едно лепило. Да убия всички. Ти имаш. Още едно! Значи 2 пъти ще пием лепило, обаче през повече време, защото... Хайде, извади го и Давай. на здраве! На здраве! Вечерта ще пием отново. О, всичко О, е червено! зелено! Всичко е зелено и Всичко е като... червено и ме И е като се разнало. опитам да гледам на едната страна, гледам на другата. О, добре. О, правих се. Вечерта ще пием отново. Лошо ми стана, искам още лепило! Ние вечерта ще пием. Контролирай се. Хайде да се направим къщата не в училище, а извън него. Не, много ще е трудно и по-лесно ще я разрушат зомбитата. Поне да се сложим врата, защото иначе и прозореца, защото те иначе могат да влизат. Сега ще ги привлечем. Няма да го чуят, те са глухи. Пък и аз имам пистолет, ти имаш пистолет. Няма място плюс това. Утре ще го направим, обещавам ти. Добре. Сега да преспим. Но и да се гаврим. Ами те могат да дойдат. Не го видя. Видя го! Бързо така. Стой. Искам и аз да метна едно, мисля, че имам. Да, имам ли лаво, Имам едно, лаво. две. Гледай ме! О, не, не, две лепила имам. Чакай, мой рече, мой. Добре, аз имам още едно, само И тече. аз. Метни го до нас да го убия. Сериозно? Вау! Даде ли лепило? Не, но имам още две. Аз ще се изхвърля буклука в ъгъла на... Явно това или са били ученици, или много са се дрогирвали. Да. Ще се изхвърля буклука в ъгъла на стаята, тъй като И аз. няма учители. Аз ще ям и ще пия. Мисля, че нямам какво да изхвърля. Имаш ли някакви хапчета? Не мисля. Аз ще наблюдавам.
Виждам едно зомби с О, оранжево не взимай това, не взимай. лепило. Да, не го взимай! Не го взимай, пази са! Лепило. О, Лепило! Заради тебе мисля... не съм изгубила едното. Ще го убия за това, че не ми даваш лепило. Не дей с пистолет! Добре, няма да те спасявам тогава. Аз ще... О, тук има бележка. Ага. Някакво момиче имало там и то казало, че са местите някъде, ама всъщност било във ферма. Явно хората са знаели, че ще има зомби апокалипсис. Как се разбрали? Не знам. Гадни маси! Гадна дъска! Гадни учители! Чакай, аз се премествам нещата така, че да имам място за дърва. Аз ще се опитам да... Не! Очите на зомбитата! Пълнолуние! Лягай бързо под Дали маските. е като във филма? Лягай бързо. Когато е пълнолуние, дали е като във филма? Не Когато знам. е пълнолуние, да зомбитата да ни виждат отдалеч. Не знам, но дано да не е така. Но все пак да се крием. Да. Филмите научат на всичко, което знаем. Също и клиповите в YouTube ни учиха. Имаше един много готин канал. Team BG. Или почвам... BG Team. BG Team. Бяха много готини хора. Всички се абонираха за тях. Да. О, чакай, това не бяхме ли ние? Не. Те снимаха на една игра интернет. Да. За първи клип и бяха много готини. Да, представяха се, че са такова, че имитират зомби апокалипсис, в който хората са се дрогирали с лепило и А пък сега... не са се спомняли. Истина. Да, това е странно. Дали те са оцелели? Естествено, те са най-големите пичове. Така, аз имам доста място в инвентара. Готов ли си за лепило вечер? Лепило вечер! Дай ми го. Не мога да го взема. Ти седиш точно върху него. Всеки казва какво му се е случило от лепилото. На здраве! 3, 2, 1! О, Така ви не ми се стана свят! син екрана и на където се обърна Ви ми се глава. свят! На теб какво? Ви ми се свят! Пък на мен всичко ми стана синьо и като се мръдна главата на едната страна, тя отива на другата. Мисля, че става ден или нещо се бъркам. Не дей, това е от луната, тя свети. Добре, аз ще гледам с бинокъла. Очите колко са им червени. Ще се опитам да убия едно. Не дей, много е опасно. Трябва.
твърде близо до нас и може да пусне лепило. Не пусна нищо. Ще проверя къщата за лепило и ще се Има лепило! Взимай го и бягай. Ще проверя за още. Не. Ами ако има, Ами ако няма и те нападнат, ще оцелея. О, не, мисля, че ме подгониха 2. 3 мисля вече. ползвай пушката. Не, никой не ме е подгонил. Ако я ползвам, целият град ще ме чуе от зомбита. Но така е много опасно иначе да те следват. Виждам някой. Това съм аз. Не си, че. Ето ме. Това не си, че. А, да, че си. Добре, да влизаме в къщата. Ето там колко са му червени очите. Все едно е направено в видеоигра. Да, ела тук отдолу ще светя да не могат да виждат светлината. Не, по този начин другата страна виждат. Не проверихме онази стая там, мисля. Аз се проверих. Имаш ли нещо? Нищо не видях. О, добре. Тролалала! Не ли ще видя? Скул! Бягай вътре. Да. Че жаден ли си, гладен ли си? Гладен съм на 57%. Ела, ми вземи желатин. и водата ми е малко по-малко. Желатина много ще ми помогне, тъй като той дава и от двете. Аз ще ям яйца. Толкова по-добре се чувствам. Но не съм сигурен, може на другия ден просто нещо да се правят пранк с нас хората, може на другия ден всичко да е наред, мислиш ли? Не, Моля? не мисля. Възможно е. Аз много... Тогава защо бяхме завлечени там? Кой ни беше завлечил? Може още да е жив? Не знам. Аз ще заспивам с пистолет в ръка за всеки случай. Лека нощ. Добре, аз ще съм на пост. Ако ти се доспи, кажи аз да съм на пост. Добре. От колко време се мъчим да оцелеем? Един ден. Тоест, Би трябвало да е към 1 час някъде там. В зомби апокалипсиса става толкова бързо. знаеш ли, че ако намерим радиоактивна станция, там може да има и радиоактивни зомбита, които се движат и тичат по-бързо. От нас може в живите мъртви, мисля, че бях видял едно такова зомби. Добре, заспивай.
Спокойно, никой няма да ти изяде вечерта. Докато аз съм тук. Докато. Доспаме се. Добре, а на мен нещо не ми дава да заспя. Добре, сега като се събудя, като се събудя ще ти кажа, чули? Да. Наспали събудих се? Да. Стана ли нещо? Не, и още ден не е. Видя ли, че съм убил тук зомбитата? Да. Ела да претърсим тук. Ела да претърсим тук. Чакай. Не е толкова чисто, но идвай. Ти ще ми светиш, разбра ли? Чакай да се извадя фенерчето. Аз ще те пазя спокойно. Не мога да го Аз извадя. ще ти светя. Не ми взимай баралата. Добре. Красно, Добре. без да искам я изпусна. Светим сега. Свети тук. О! Лепило! Йо! Бързо! Връщаме се! А това означава, че имаме две лепила ли? Да. Повече няма да излизаме, защото имам 70 литра кръв от 100. И аз имам 100 всъщност. Дай ми едно лепило. Заповядай, Не, господин. чакай, за закуска лепило. Сега не. Да. Но повече няма да излизаме. Освен аз, аз отивам в отсрещния магазин, наблюдавай ма. Кажи ми, ако има някой зомби вътре. Чакай да извадя пинокъл. Ето. Преглеждам, не виждам. Поне аз. Има! О, да, и аз го видях. Гледай сега как ще... Едно, мисля, да, привлечено. Браво. Или пил ми е дал. То те видя. От тук не мога да видя. Добре, тук всичко... аз ще го правя.
Ей, открих сода. Какво прави Чулка содата? сода. Ми мисля, че не напива. Би трябвало... Дано да става като слепилото. Ти наблюдаваш ли ме? Мгм. Ой. Добре, сега съм на много опасно място. Огромна къща. Гледам къщата. Виждаш ли ме? Не Аз теб, виждам. да. Да, виждам те. Добре, отивам на горния етаж. Гледай към горния етаж. Да. Виждаш ли зомби там? Доколкото аз мога да видя, не. Но пак се пазя. Да, правилно си видял. Чупя компютъра и монитора. Добре, явно на празно съм в тая къща, защото абсолютно нищо няма. О, в отсрещната мисля, че има лепило. Провери. Поща, има поща. Да, нали мисля, че влизахме в нея. Но пак ще видя. Може да сме изпуснали лепилото. О, в тая къща много приятно са наредени нещата. Но от всичко се разбира, че е за един човек, така че няма нужда да са... да вадя ножа. Добре. Гледаш ли към Цуи? Към пощата? Да. Да, виждам само Чакай. в нерчето ти. Чакай, все още не съм там. О, не, някой ме видя. Мисля, че вътре имаше. Сега виждаш ли ме? Да. Мисля, че вътре имаше. Да, ето. Не беше вътре, но имаше. Добре. Има ли пило? Да. Но мисля, че и само едно. Не, две! О! Добре, връщам се. Мисията е изпълнена. Имам и за обяд. Ха-ха. И започва Да става един, но все още не е. забравя. Пази се. Точно срещу теб има едно зомби. Легнало седи до вратата да видиш. Преместил се. Легнало седи до вратата да видиш. Аз ще ти светя. Отдалече ми кажи, ако те подгоня, аз ще го убия. О, не! Някакво ме е подгонило. Не, нямам нож. Добре, убил го спокойно, ама съм на 50. Аз съм точно за това зомби, за което ми говориш. Добре, трябва ми да са хилна. Нямам нищо. Там мисля, че има Имам аптека. едно лепило само. Не. Значи аз имам едно и още две. Ще не стигнат да... Добре, да потърсим там хапчета. Това означава, че имаме и за закуска, и за обяд. Да. Хапчетата също помагат до... Зомби! Вътре! Знам. О, не! На кой съм? Какво е това? Не знам, но няма никакви хапчета. О, хапчета! Таблетки! Не мога да се движа! За теб! Защо не ми казваш? Казах ти! След точно като ме удари. Затънах в кълта! Удари веднъж. Удари. И Не нищо знам не ми... какво става с мен. Таблетките нищо не ми дигнаха. Помощ.
Помощ, не ме дава да го удрям! Чакай малко. Тук стана истинско Я да маско. видим, дай да видим кой скачва по-високо. На 3. 1, 2, чакай де! 1, 2, 3. Давай, скочи веднъж. Не ми дава да скоча. Не сте, аз скачвам по-високо. Откъде знаеш? Погледни къде си. Имаш ли да скочиш веднъж? Да. Видя ли? Не. Аз видях. Сега тук да май. Готово. Трябва ми някаква аптека. Ела там, където беше газовата станция. Ела там, където беше газ станцията. Къде си ти? Къде? Не ми дава да се движа почти. Добре, сега трябва да ги избягваме, защото съм на много малко хилт. О-о. Чакай! Чеплите! Удари! Не, мен не успя да ме удари. И мен. Пази се! Какво стана? Не го пичи! Аз имам по-силно оръжие. Да, обаче аз го удрям веднъж, после ти веднъж ще умира. Експлозиви имам. Динамит. Когато стане напечено, ще го метнеш. Или някой вечер за светлин Добре, шоу. чакай. Някой! Начу! Аз затъвам в калта. Чакай малко, не го взимай, аз го намерих. Обаче аз затъвам в калта. Кое е? Чакай, това не го взимай. Добре. Чакай, не ми взимай пушката, не ходи там, защото ако го атакуваш, аз няма да те спаса. О, да, имам повече място. Може ли да използвам пистолета си? Не. Ами тогава кога ще го използвам? Чакай! Няма да го използваш, сам при О-о, напечени не бях аз. ситуации. Знам, че не беше ти. О, не, ти са по-добре. Не взимай оръжието. О, вече може да закусваме. Къде си? Качвам се. Не! Първо трябва от високо да ги проверяваме. Не чай. Защо? Защото трябва от високо да ги проверяваме, ако има зомбита. Ела. То няма, аз видях Да горе, че закусваме. Добре, айде. Що Чакай. си видял? нищо нямаше горе. Бум! На здраве. Бум! О, всичко ми е червено! Всичко, ви ми със свят, въй. Всичко е червено, почти не виждам. О, О, бам. и на мен. Яп. Имам нови панталони. Гледай, в кой има повече място. Хайде да се прибираме, за да се направим къщата. Ти я прави сега, аз ще търся хелт, защото винаги когато ти си на малко хелт, аз те намирам. Ти учвай да я правиш, аз ще дойда след малко, разбра ли? По пътя ми има зомбита, тъй че Не, ще се пази налага се. да убивам едно. Не, пази се просто. Удари ли че? О, това не е проблем. Аз не мога него да ударя.
Идвам. Отиди към газ станцията. Убих го. А удари ли че? Мина 64 съм, не е толкова фатално. Чакай малко, аз мисля... Затъвам в калта само. На газ станцията съм. Добре, аз вече имам 61. Защо затъвам в калта? Еми просто трябва да удариш веднъж. То така става. Добре, ела да правим къщата вече. Лепило. О, супер. Още едно ни трябва и чакай малко да убия този да Имам го и за вечеря. Да. Той? Не. Не, то и да строим. Я. Какво е това? Да строим. А, не може нищо да правим с тях. Тухля. Ела с буса да отидем до къщата. Чакай, аз, виж, то ми пусна вода. Ако не бях го убил, нямаше да ми пусне бутилка вода. Че на колко си жаден и гладен? Вода 31, храна 36. Добре, не става Добре, като Ила, не ми става като удрам. Еми скачи и опитвай се нещо да правиш. Какво има вътре? Оправи ли се? Аз всичко обрах. Не, има вътре разни неща. О, експлозиви, че нищо не може да ги правим. Еми да, Взех тиган. той не го взимай, стига се взимал безполезни оръжия. Ела да ти дам желатин. Не мога да изскоча. Ела просто през вратата. Експлозив. Не го взимай! Нищо не може да правим с него, не разбраля. Аз го взимам пък. Еми, само ще взема място. Да. Ела той може би се е дрогирвал. Дрогирвал се е. Лепило даде. Да, имаме и за вечеря. Добре, дай да отидем там. Не мога да... Ела да ме удариш веднъж. Не, пробвай. Ами са. Да, Просто пробвам. не тичай. Еми като не тичам повече затъвам. Не знам. О, хапчета! Чакай, ако намерим две такова за хапчета, ще се хилнем. Ще ги пием сега. Ти виж някъде дали има там. Ти на колко хелт си? 64. 61. Ама няма да ги изпия, споко. Гледах. Нали тук бяхме? О, не, има бендейдж. Ила, значи какво избираш? Бендейдж или хапчета? С кое ще се хилваш? Папчета. Окей. Аз ще взема бендейджа. Аз съм на 75. Аз съм на 89. Да, нормално ти беше на повече. И плюс и хапчета да дадат повече хелт. О, вода, бутилка вода. Трябва да убием ги пачко. Сега мисля, че обяд. Обяд ли? Той даде.
Обяд ли е сега? Мисля, че да, аз ще ям. Ето че ли пил. Обаче аз ще ям и малко Добре. по-здраво. Много време на ден. Така, лепило. На здраве! 3-1. О, отново не О, се вие всичко ми свят. се размаза. Да. Ръглите стават червени, като мърдам, стая лава О, навсякъде. зелено! На мене давай. Оправим се. Да. Добре, Мисля, че бяхме болни. аз ще спа в шкафа. След малко ще дойда. В шкафа. Кой шкаф? Ела. Кажи ми дали се виждам. Малко, но зомбитата няма да те заближи. Добре. И сега ще се наспа и ще дойда. Само И ще аз пази, чули? И аз влизам да спя в шкаф. Добре. Ще ти се обадя, когато се наспя. Ти не ме събуждай. Аз да ви кажа, абонирайте се, дайте лайк. Аз мисля да спирам. Тоест... О, да. Да повече. Да. Ще се починя малко.